Моделът на сътворението. Деян Делчев. fatheroflove-bulgaria.com, януари 2025 година. Сътворението на света, така както е записано в Битие 1 глава, предоставя универсален модел, който може да послужи за структурирането и осмислянето на много други феномени в Библията, които отразяват дните на творческата седмица. При разкриването на този модел най-общо можем да разграничим първите 4 дни от сътворението, когато Бог създал средата на живот. И Бог каза да бъде светлина и стана светлина. Статнито 3. 2 глава. Да бъде твърд посред водите. И Бог нарече твърдта небе. Статна 6.8. 3. Да се яви сушата, да произрасти земята, трева и дърво. Стотъл 9.1-10. 4. Да бъдат светила на небесната твърд. Стета 14. През следващите 2 дни той напълнил тази среда с живи същества и създал човека, а във 2 глава ни се казва, че на 7-я ден си починал и влязал в специално общение със своето творение. 5. Да гъмжи водата от живи същества и птици да летят. Стан 20. 6. Да произведе земята живи същества и създаде човека. Стан 24, 27. 7-ят ден е ден на почивка и почивка. При тази структура имаме явно отделяне на първите 4 елемента дни от вторите 3. В Библията числото 4 символизира обхвата на човешкото измерение. Даниил проговори и каза: видях във видението си през нощта и ето, 4 небесни ветрища се спуснаха върху голямото море. И 4 големи звяра се надигнаха от морето, различни един от друг. Данаил 7.2.3. След това видях 4 ангела, стоящи на 4 ъгъла на земята и държащи 4 земни ветрища, за да не духа никакъв вятър, нито по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. Откровение 7 глава, 1 глава. Числото 4 сочи към 4-я ден от сътворението, когато е създадено Слънцето, а Соломон говори няколко пъти за безсмислието на живота под Слънцето. 1.3, 9, 14, 2.11, 17, 4, 7, 9. Това обаче може да е вярно само, когато се изключи божественото измерение. Числото 3 представя божественото измерение на Бог, Неговият Син и техният дух. Благодатта на 1 Господ Исус Христос и 2 Божията любов и общението на 3 Светия Дух да бъде с всички вас. Амин. 2 Коринтияни 13.14. Не само, че в този модел последните 3 дни съответстват на Бог, Неговия Син и техния дух, но тъй като третият от тези дни, 7-я ден, е отделен от останалите и не е бил за сътворение, а за общение, това ясно показва, че Светият Дух не трябва да се възприема за друга личност, а за Отец и Син, идващи духовно при човека за общение. Освен това, тъй като Отец е източникът, то тези 3 дни, 5, 6, 7, съответстват последователно на Отец, Сина и техния дух. В 5-я ден са създадени морските и въздушните същества, които са по-недостъпни за човека, отколкото създадените през 6-я сухоземни творения. Така и Отец обитава в непристъпна светлина, но Неговият Син го изяви. 1 Тимотей 6.16 сравнява и с Йоан 1.18. Така обединяването на човешкото 4 с божественото 3 измерение ни води до числото 7, 4 плюс 3, което е израз на съвършенство и пълнота, и 12, 4 по 3, което е числов израз на Божието царство. Но и 7-я ден е отделен от останалите като имащ друга цел – влизане в божествената почивка. Битие 2.1-3. Така получаваме структурата. 4 plus 2 plus 1. Важно е също така, че при този модел първият, 4-тият и 7-ият елемент следват обща цел. Първият ден Бог казал да бъде светлина. Това била светлина, идваща директно от Него. 4-тия ден създаде 2 големи светила. Слънцето и Луната са вторични източници на светлина, където светлината е въплатена в небесни тела. На 7-я ден светлината, която огрява Адам и Ева, е духовна и идва в резултат от общуването им с
този, който е огрял в сърцата ни, за да даде светлината на познанието на Божията слава в лицето на Исус Христос. Тази структура разкрива връзка между първи, четвърти и седми ден, където централно място има светлината, първо като идваща директно от Бога, Битие 1.3, после като въплатена в небесните тела, Битие 1.14-17, и накрая като духовна, когато Бог и Неговият Син влизат в общение с творението си и по този начин му донасят светлината на Неговата идентичност и принадлежност, Битие 2.1-3. В зависимост от това кога и как е запълнена или населена създадената през първите 3 дни среда, установяваме следните паралелни връзки. Ден 1, ден 4, ден 2, ден 5, ден 3, ден 6. Светлината, която свети през първия ден по заповед на Бога, е тази, която се излъчва директно от Него, защото известието, което чухме от Него и известяваме на вас, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. 1 Йоаново 1.5. Освен това ни се казва, че Той единствен притежава безсмъртие, обитавайки в непристъпна светлина. 1 Тимофею 6.16. В ден втори Бог разделя водата, така че да се яви атмосферата. Така Бог направил свода и раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода, а сводът нарекал небе. Битие 1.7.8. Точно в средите на водата и атмосферата ще ли да живеят създанията от петия ден – морски животни и птици. Битие 1.20-22. Съответно, връзката между трети и шести ден се дължи на факта, че чрез разделянето на водите в трети ден е създадена сушата с растителността. Битие 1.9-12, които са необходимата среда и храна за сухоземните животни и човека, създадени в шестия ден. Битие 1, стих 24-27, 29-30. А. Данаил и Откровение. Добре известно е, че книгата на пророк Данаил и Откровението на Йоан са така свързани по смисъл, че на практика представляват една апокалиптична книга от 2 тома. Когато биват разглеждани по този начин, можем да приложим към тях модела на сътворението. В таблицата откриваме общо 7 пророчески части. Пророчеството от Даниил 9.24-27 е само изясняващо допълнение към Данаил 8 глава, а вестите към 7-те църкви, Откровение 2-3 гледаме, имат само вторична пророческа функция. Видението за великата борба, Откровение 12-14 глави, разглеждаме като част от тръбите, защото те са свързани с деня на умилостивението, който предшества великата борба. Откровение 11.19. Ангелите, които носят язвите, водят Йоан чак до края на книгата и затова не разглеждаме новия свят като отделна пророческа част. От тези 7 основни части, първите 4 се намират в книгата Даниил, а останалите 3 в книгата Откровение. Те са: първи, големият образ и камъкът, който го струшава, Даниил 2 глава. Втората глава на Даниил 7. Трета, овенът, козелът и рогът, който воюва срещу началникът на началниците, Даниил 8 глава. Четвърто пророчество за северния и южния цар и надигането на великия княз Михаил, Даниил 11-12 глави. Петото виждане за 7-те печата, Откровение 4-8-1. Шестото виждане за 7-те тръби и денят на умилостивението, Откровение 8-2-14-20. 7. Видението за 7-те язви, Откровение 15-20-1-9. Когато приложим структурата на сътворението към тях, излиза, че 4-те пророчески части в книгата Даниил са подготвящата среда, чрез която да бъде разбрана и развита темата за умилостивението в Откровение. Книгата Данаил с нейните 4 части представя земната перспектива, а Откровението – небесната. Затова и 3-те пророчески части в Откровение, печати, тръби и язви, са предшествани съответно от небесни събития, които имат отношение към случващото се на земята. Откровение 4-5 глава, 8-2-5, 11, 19, 15 глава. В 3-те части на Откровение темите за умилостивението и спасителния план са разширени и обяснени, разкривайки ясно онова, което е било само зародиш в книгата на Данаил. Структурата на сътворението още ни показва, че 4-та част, Даниил 11-12 глави, се различава от първите 3
и би трябвало да е приспособена към нашето разбиране, така както Слънцето и Луната, създадени в четвъртия ден, са били определени за нашата Земя на мястото на светлината в първия ден. Нека видим какво казват изследователите за разликата в тази четвърта част. Сега навлизаме в едно пророчество за бъдещи събития, което не е облечено в фигури и символи, както във виденията на 2, 7 и 8 глава, но е дадено предимно с ясен език. Много от сигналните събития на световната история, от дните на Даниил до края на света, тук са изведени наяве. Урия Смит, 1897 година, Даниил и Откровение, страница 222, параграф 2. Първата част от структурата на сътворението, която съответства на Даниил 2 глава с металния образ, ни дава първичната божествена светлина, която ще бъде гръбнака на всички останали пророчески части. По структурата на сътворението следващата свързана част е тази за 7-те язви. Тя разглежда подробно приключването на благодатното време и това, което се случва веднага след това. Знанието за очистването на светилището или умилостивението, Левит 16.16, Даниил 8.14 сръв, Откровение 11.19 е замислено така, че да примири всички отклонили се деца на Бога с техния Отец чрез Христос, Евреи 2.10 до 13. Бог не е планирал някой да бъде изключван от вечността, Матей 25.34, 41, 2 Петрово 3.9. Той търси начини да примири своите грешни деца със себе си. Затова последното видение би трябвало да разкрива само спасени хора, но вместо това, паралелно с запечатаните в ненасилствения характер на Отец, Откровение 15.2-4, след приключването на благодатното време, представено като изпълване на храма с дим, Откровение 15 глава, 8 глава, върху отхвърлилите веста за ненасилствения Отец се изливат 7 язви, Откровение 16 глава. Те са представени като 7 чаши, съдържащи Божия гняв, защото това са избрали да вярват за Отец онези, които са отхвърлили последната вест на милост. Така виждаме, че по модела на сътворението, първото, четвъртото и седмото видение действително са свързани. Следващата връзка в структурата трябва да търсим между втората и петата части на Апокалиптиката. Съответно, това са видението на Данаил от 7 глава и видението за 7-те печата в Откровение 4 до 8, 1. Във видението на Данаил е показано деградиращото състояние на човечеството чрез 4 хищни и нечисти звяра. Даниил 7.3 до 7. Те са империи, които изплуват от морето на народите. В края властта им е унаследена от един малък рог, който се изправя арогантно срещу самия Бог и неговия народ. Даниил 7.8, 21, 25. В отговор на това, на небето се провежда съд от древния подни, Отец, и царството е предадено на неговия син и неговия народ. Даниил 7.13, 14, 18, 22, 26, 27. Видението за печатите в Откровение отново представя древния подни на неговия престол и неговия син чрез символите на лъв и заклано агне. Откровение 4.2, 3, 5, 5, 6. Там е и една представителна извадка на Божият народ от всички векове, 24 старейшини, 12 племеначалници на Израел и 12 апостоли на Христос, царуващи и свещенодействащи според обещанието. Откровение 4.4, 5.9, 10, Цариградски превод. В това видение е важно да се осъзнае, че завладяването на царството от Божия народ, представено в Даниил само с няколко думи, тук е показано в цялата 7 глава на Откровение, която се намира между 6 и 7 печат. Тя отговаря на зададения от нечестивите въпрос в края на 6 печат. Кой може да устои? Откровение 6, стих 16 до 17. Представата на неправедните за Бог и Неговия Син е резултат от отхвърлянето на вестта за ненасилствения характер на Бога, която е прогласявана в последните дни по целия свят. Исаия 11.9, Откровение 18, 1-3. Следващата връзка, диктувана от структурата на сътворението, е между даденото на Даниил видение в 8 глава и това за тръбите в Откровение 8.2 до 14.20. В Даниил 8 глава тематиката се свежда до следния разговор между две небесни същества. Тогава чух един светия да говори, и друг светия каза на този, който говореше:
до кога се простира видението за ежедневната жертва и за престъплението, което докара запустение, когато светилището и множеството ще бъдат потъпквани, той ми каза, до 2300 денонощия, тогава светилището ще се очисти. Даниил 8, 13 до 14. Това е борбата за окончателното умилостивение, пълното очистване на Божия народ от езическите идеи на онзи, който седи както Бог в Божия храм и представя себе си за Бог. 2 Солунци 2.4. Именно влиянието на тези идеи са причината Божия народ все още да омърсява Божието светилище чрез оскверняване на храмовете на собствените си умове. 2 Коринтияни 6.16. Разширеното съответствие на този процес е представено красноречиво във видението за тръбите, които подготвят един народ за влизане в най-святото място на небесното светилище чрез вяра. Откровение 8.3-5, Сървети 1.10 и 19. Там се вижда, че фокусът на великата борба между силите на злото и доброто е правилното разбиране на Божието управление, закон в съчетание с доверието на Божия Син, вярата на Исус към Неговия баща. Откровение 12, 17, 14, 12, което води до преобразяване според характера на Отец и Сина. Откровение 14.1. Б. Металният образ. Същият модел откриваме и в образа сънуван от вавилонския владетел Навуходоносор II, 605-562 преди Христа, описан в книгата на пророк Даниил, 2 глава. 4 фази са представени като метали, злато, сребро, мед и желязо. Следват 3 фази, които завършват с Божието небесно царство, представено като космически камък, който разрушава образа и се превръща на голяма планина, изпълваща цялата земя. Моделът на сътворението се изявява и в светилището. И това не е странно, защото светилището представя процеса на възстановяване Божия образ у човека, което е всъщност процес на пресътворение. Защото сме Негово творение, създадено в Христос и Исус за добри дела, които Бог отнапред е наредил, за да ходим в тях. Ефесяни 2.10. Следвайки описанието на неговата изработка според образеца показан на Мойсей, Изход 25 до 40 глава, виждаме, че в него има 6 предмета и едно специално сияние – жертвен олтар, умивалник, маса с присъствени хлябове, светилник, кадилен олтар, ковчег на завета и святата шекина, символизираща божественото присъствие. Първите 4 предмета в последователност са свързани с ежедневната служба на светилището, а останалите 2 с годишната. Присъствието на Бога в това светилище било представено чрез една ярка светлина, появяваща се над ковчега в най-святото място на светилището. Тази свята шекина е 7-ият елемент на модела, който дава завършеност на службата, подобно както 7-я ден след сътворението и камъкът от съня на Навуходоносор. Това е яркото сияние, наречено свята шекина, символизираща самото присъствие на Божеството. Когато земното светилище, направено по модел на небесното, било готово, тогава облакът покри шатъра за срещане и Господната слава изпълни скинията. И Мойсей не можеше да влезе в шатъра за срещане, защото облакът стоеше над него и Господната слава изпълваше скинията. Изход 4.10-30 и 4 до 30 и 5. Структурата е във вида 4 плюс 2 плюс 1. Се разкрива концептуална връзка между първите 4 предмета, независимо, че се намират в 2 различни части на скинията. Освен това, първи, 4 и 7 елемент са свързани с божествената светлината, но 4-тият е светлина, която е приспособена за човека в неговото паднало състояние. Йоан 1.1, 2, 18, 14. Пресътворението на човечеството отразява сътворението в 6 плюс 1 дни. Жертвеният олтар представя светлината от първия ден, запалена от самия Бог. Умивалникът представя разделянето на водите, за да се яви атмосферата. Трапезата с хлябовете представя третия творчески ден, когато е осигурена храната за човека. Битие 1, 11, 12. Светилникът съответства на светилата, създадени в 4-тия ден на сътворението. Битие 1, 14 до 16. Димът от кадилният олтар представя живота по вертикала, отражение на въздушните и водните същества, създадени в 5-тия творчески ден.
Ковчегът на завета с двата херовима, които били част от неговия капак, представя трите степени, които са свързани с израстването или деградацията на човека, животно, човек, ангел. В шестия ден са създадени сухоземните животни, а след тях човекът. Направен малко по-долу от ангелите, Псалм 8, стих 5, той е призован да израства по образа на божеството, за да стане равен на ангелите, Лука 20, стих 34 до 36. Интересно е, че дори херовимите, които видели Езекиил и Йоан, Езекиил 1.10 сърве Откровение 4.7, имали човешко лице и животински, загатвайки идеята за приспособяване към деградиращото животинско състояние на човека. И размениха славата на нетленния Бог с образ, подобен на смъртен човек, на птици, на четирикраки и на пълзящи гадини. Римляни 1.23. Святото сияние над ковчега, седмият елемент в светилището, не е материален и съответства на Божието присъствие в седмия ден. Влизането в тази почивка дава възможност на човека да отрази Божията слава, характер и така да бъде извисен към света на херовимите. Закономерността на творческия модел откриваме и в 7 печата на Откровение 6 до 8.1. Първите 4 са разпечатвани с коментар на едно от 4 живи същества и съдържат 4 различни конника 6.1 до 8. Следват 2 различни събития 6.9 до 17 и един последен обособен печат, когато финалното събитие е представено като мълчание на небето, което е божественият елемент 8.1. Така става ясно, че първите 4 печата са подготвящата сцена за 5 и 6 печат. Божественият елемент е отделен с вмъкването на 7 глава, където се описва процеса на запечатване на 144 000 преди второто пришествие на Христос. При 7-те тръби, Откровение 8.2 до 11.18, първите 4 съдби поразяват частично 1/3 творенията, създадени от Бога, до 4-тия ден. Дори 4-та тръба оповестява поразяване на Слънцето и Луната, които са създадени в същия поред ден от сътворението. Битие 1.14 до 19 сървето, Откровение 8.12. Следващите събития са обособени, като са наречени Три горко. 5-та и 6-та тръба са свързани с събития, в които участват скакалци и коне Туе, по-висши творения. А последната тръба не само е разграничена текстуално подобно на 7-я печат, но недвусмислено сочи към финалното събитие на Бога, оповестявайки, че Световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос. 7-та тръба е отново ясно обособен, като между нея и 6-та е интерлюдията за отворената книжка, 10 глави, и двамата свидетели, 1/10 глави. В 14-та глава на Откровението са представени ангели, които носят последни вести на жителите на земята преди второто пришествие. Обикновено тези послания са наричани Тройната ангелска вест, поради това, че в 14.6 до 12 последователно са представени 3 ангела, всеки от които носи определена вест. 1. И видях друг ангел да лети сред небето, който имаше вечното Евангелие, за да го благовести на земните жители и на всяка нация и племе, и език, и народ. И каза със силен глас: Бойте се от Бога и му въздайте слава, защото часът на Неговия съд настана, и поклонете се на този, който е направил небето и земята, и морето, и водните извори. Втори ангел следваше отзад и казваше: Падна, падна великият Вавилон, който напои всичките нации с виното на своето разпалено блудстване. Трети ангел ги следваше и казваше със силен глас: Ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той също ще пие от виното на Божията ярост, което е приготвено чисто в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и сяра пред светите ангели и пред агнето, и димът от тяхното мъчение ще се издига за вечни векове. И онези, които се покланят на звяра и образа му, няма да имат покой ни денем, ни нощем, нито който и да е друг, който приема белега на името му. Тук е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божиите заповеди и вярата в Иисус. Само че в Откровение 18.1-4 е представен друг ангел,
който повтаря и разширява втората от тези вести с допълнителен призив да се излезе от фалшивата система на духовния Вавилон. Четвърто. След това видях друг ангел, който слизаше от небето и имаше голяма власт, и земята се осветли от неговата слава. Той извика със силен глас и каза: «Падна, падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на демони, затвор на всякакъв нечист дух и затвор на всякаква нечиста и омразна птица, защото всички нации пиха от виното на гнева на нейното блудстване, и земните царе блудстваха с нея, и земните търговци се обогатиха от могъществото на нейния разкош. И чух друг глас от небето, който казваше: Излезте от нея, народе мой, за да не участвате в греховете и да не споделите язвите й». Но хронологически след представянето на вестта на този четвърти поред ангел, по-надолу в 14 глава се явяват още 3 ангела. И видях, и ето, бял облак, и на облака седеше един, който приличаше на човешкия син, и имаше на главата си златен венец и в ръката си остър сърп. Пети. И друг ангел излезе от храма и викаше със силен глас на този, който седеше на облака: «Прати сърпа си и жъни, защото е настанал часът да жънеш, понеже жетвата на земята е презряла». И онзи, който седеше на облака, хвърли сърпа си на земята, и земята беше ожъната. Шести. И друг ангел излезе от храма, който е на небето, като и той държеше остър сърп. 7. И още един ангел, който имаше власт над огъня, излезе от олтара и извика със силен глас на този, който държеше острия сърп, като каза: «Прати острия си сърп и обери гроздовете на земното лозе, защото гроздето му е вече озряло». Откровение 14:14-18. Така ангелите стават общо 7, но моделът на сътворението ги структурира по един специален начин, който разкрива по-добре тяхното предназначение. Виждаме, че първите 4 ангела носят вести и осъществяват едно дело, което подготвя хората за края на греховната човешка история преди приключването на Танар, благодатно време на човечеството. Затова следващите 3 ангела не носят вести, а отправят апели. 5 и 6 ангел апелират към човешкият син, който явно е завършил службата си в небесното светилище и сега идва на бял облак, за да жъне жетвата от праведни и неправедни. 7-ият ангел също апелира, но не към човешкия син, а към ангела с острия сърп. Освен това, според модела на сътворението, 1-ият, 4-ият и 7-ият ангел трябва да са носители на специална светлина. И наистина случаят се оказва точно такъв, защото 1-ият има изначалното вечно благовестие, отразяващо Божията светлина от първия творчески ден, която разграничава между добро и зло и истина и заблуда. Откровение 14:6, Сърви Битие 1:3. 4-ият ангел осветлява цялата земя със славата си, Откровение 8:10:1, а за 7-я се казва, че имаше власт над огъня, защото изявява Божията правда и любов по такъв начин, че нечестивите биват изгорени от вината на собствените си грехове, осъзнавайки, че са отхвърлили вечното благовестие на своя любящ небесен баща, Откровение 14:18. Нека проследим изливането на 7-те язви, за да видим кои обекти са повлияни от тях, за да измъчват хората. Първият отиде и изля чашата си на земята, и се появи лоша и люта рана по онези хора, които носеха белега на звяра и които се покланяха на неговия образ. Вторият ангел изля чашата си в морето, и то стана като кръв на мъртвец, и всяка жива душа в морето умря. Третият ангел изля чашата си в реките и във водните извори, и водата им стана кръв. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, на което се даде да гори хората с огън, и хората се опекоха от голямата горещина и похулиха името на Бога, който има власт над тези язви, и не се покаяха да му отдадат слава. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра, и царството му беше помрачено, и хората хапеха езиците си от болка и похулиха небесния Бог заради болките си и раните си, и не се покаяха за делата си. Шестият ангел изля чашата си върху голямата река Ефрат, и водата й пресъхна,
за да се приготви пътят на царете от изгрев слънце. И видях от устата на змея, и от устата на звяра, и от устата на лъжепророка да излизат 3 нечисти духа, приличащи на жаби, защото те са духове на демони, които вършат знамения и отиват при царете на целия свят, за да ги събират за войната в великия ден на всемогъщия Бог. И ги събра на мястото, което на еврейски се нарича Армагедон. Седмият ангел изля чашата си във въздуха и от храма дойде силен глас от престола и каза: „Сбъдна се!“ И излязоха светкавици и гласове, и гръмове, и стана силно земетресение, каквото не е било, откакто има човек на земята. Такова голямо земетресение, толкова силно. И великият град се раздели на 3 части, и градовете на нациите паднаха. И великият Вавилон беше припомнен пред Бога, за да му даде чашата с виното на яростта на неговия гняв. И всеки остров изчезна, и планините не се намериха. И от небето падна върху хората едър град. Всяко парче тежеше като 1 талант, и хората похулиха Бога заради язвата от града, защото язвата от него беше твърде голяма. Откровение 16, 2-21. Забелязваме, че четвъртият елемент е отново Слънцето. Също така първите 4 язви са свързани с буквалните природни обекти – земя, море, реки и слънце, докато останалите 3 язви са насочени към престола и източника на самия духовен Вавилон. Седмата язва се откроява с това, че от храма дойде силен глас от престола и каза „Сбъдна се“, което съответства на божествената характеристика на седмия елемент. Повърхностен прочит на Левит 23 глава може да остави читателя с впечатлението, че библейските празници не са 7, но нека проследим внимателно техните основните моменти. Това са Господните празници, свети събрания, които ще свиквате на времената им. Първи. В първия месец, на 14-тия ден от месеца при вечер, е Пасха на Господа. Втори. И на 15-тия ден от същия месец е Господният празник на безквасните хлябове. 7 дни да ядете безквасни хлябове. Трето, когато влезете в земята, която аз ви давам, и поженете жетвата й, да донесете на свещеника 1 сноп от първите плодове на жетвата си, и той да подвижи снопа пред Господа, за да ви бъде за благоволение. Свещеникът да го подвижи на другия ден след съботата. Четвърти, от другия ден след съботата, от деня, в който сте принесли снопа на движимия принос, да си изброите 7 цели седмици. До следващия ден, след 7-та събота, да изброите 50 дни и тогава да принесете нов хлебен принос на Господа. И на същия ден да свикате свято събрание и да не вършите никаква работа. Това да бъде вечна наредба във всичките ви жилища, във всичките ви поколения. Пети. Говори на Израилевите синове и кажи: в 7-я месец, на първия ден от месеца, да ви бъде почивка, спомен със свирене с тръби, свято събрание. Никаква работа да не вършите и да принесете жертва чрез огън на Господа. 6-я ден на този 7-ми месец да бъде ден на умилостивение, да имате свято събрание и да смирите душите си и да принесете жертва чрез огън на Господа. Никаква работа да не вършите в този ден, защото е ден на умилостивение, за да се извърши умилостивение за вас пред Господа, вашия Бог. Защото всеки човек, който не се смири в този ден, ще се изтреби от сред народа си. Ще ви бъде събота за почивка и за да смирите душите си. На 9-я ден от месеца, вечерта, от вечер до вечер, да празнувате съботата си. 7. От 15-я ден на този 7-ми месец да пазите за 7 дни Господния празник на колибите. На първия ден да има свято събрание и да не вършите никаква работа. 7 дни да принасяте по една жертва чрез огън на Господа, а на 8-я ден да имате свято събрание и да принесете жертва чрез огън на Господа. Това е тържествено събрание и да не вършите никаква работа. Левит 23, 4, 36. От представената разбивка установяваме, че пролетните празници всъщност имат 4 основни момента – Пасха, безквасни хлябове, първи сноп и Петдесятница.
Пасхата е началната духовна светлина на Христовата жертва, а Петдесятница е натрупаният плод от нея в края на пролетта. Есенните празници говорят за духовната реалност на окончателното събиране на плода, като последният празник Шатри типологически се прилага директно за божествените реалности на новото битие на обновената земя. Представените приложения можеха да бъдат по-подробни, но се надявам, че са достатъчни, за да се идентифицира закономерностите в модела на сътворението. Умишлено не съм включил приложение на модела към видението на Данаил в 7 глава на книгата му, което е друга очевидна възможност за тестването му, защото то е паралелно на съня на Навуходоносор от 2 глава. Направих това, за да дам възможност на читателя сам да приложи модела там и така да се чувства по-способен да го направи в други по-трудни части от писанията. Едва ли бих се трудил да опиша този модел, ако не бях видял неговата структурираща и разкриваща смисъла полза в своето лично изследване на Библията. Надявам се, че той може да бъде полезен инструмент за всички, които желаят да изследват систематично и задълбочено Божието Слово, за да извадят от него несметни съкровища, които са нужни на Божия народ в това последно време.